Здравейте, приятели! Днес ще си направя изграждане на мен. Малко е неудобно, но ето изчиствам кожичките, слагам ултрабонда и пристъпвам към базата. Базата, която е за покритие гел. Вече съм си избрала типсовете и залепям един по един, като забележете. 5-10 секунди залепвам отгоре, след това ги пинчвам с пръсти. Свивам ги така, че да не са широки. Така получавам по-естествени и по-нежни ногти. И зарязвам си необходимата дължина, като реших този път да бъде квадрат, просто спонтанно. Скоро не съм била такива. Много е важно да изпилиме перфектно типса, за да не изглежда изобщо, че е поставено нещо изкуствено. Отгоре, отдолу, от всякъде изчиствам. Оформям си формичката, която на мен ми харесва. Надраскваме повърхността на типсовете, защото отново ще сложа базата преди гела. Много е важно, изчистваме хубаво, правиме плочката и ето, изчистваме и поставяме отново база. Базата е важна, понеже нищо няма да ни се отлепи по този начин. Сега ще видите и как поставяме и гела. След като изпечеме, взимаме малко топче от гела. Тук малко по-бавничко, като обороти. Първото топче е по-важно. Намазваме повърхността. Промазваме, както казват всички. Изтегляме. С още едно топче слагам необходимото за мен гел. Почти съм си свършила работата с четката, но вземам и тънката четка, която ще ми помогне да направя перфектен нокът. Погледнете, поставям много мъничко и от другата страна също. Важно при течния гел е да се обръщат. Обръщаме ги, за да може гравитацията да си направи своето. Така, след като ги спекох, аз не ги пека по много, първоначално, 23 секунди, след това те се допишат със следващия и така. Показвам ви два нокътя, след това продължаваме нататък. По същия начин 10 ногти. Аз използвам какъвто гел имам под ръка. Сега си харесах този. Харесвам белите цветове. Решила съм да си направя омбре. Но утре ще ви заснема как става то. Днес имаме само резултата. Добавяме си гел там, където ни се вижда малко. Отново оформя, ако трябва отнемаме, за да не се налага да пилим. Това е много важно. След като сме обърнали надолу нокътя, вие ще забележите, че много лесно се отдръпва от страните и винаги трябва да ги довършите, понеже там ще ви остане леко прозрачно. Ето ги вече и всичките 5 нокътя. По принцип това е гел без изпиляване. Аз си ги изпилявам до нужното. Така да ми е готинко. Макар че отдавна не съм била с квадрати, ето преди, ето и след. Това е вече готовия ми резултат. Реших да си направя омбре и нарисувах 2 палмички. Сложих си и малко златничко, за да има хубав ефект. Естествено, на собствената си ръка няма как да снимате перфектно, така че като за второ-трето снимане, мисля, че се вижда всичко.